Глупости. На тях им трябва такива зависими човечета. Този Киро Домуса. Нали видяхте? 20 тона наркотики след 15 дни пуснаха кораба. И какво е твоето обяснение? Какво е? Има едни американски служби, те държаха галевите. Казвам ви го, защото съм бил служител на БОПа. На БОПа съм бил служител. Те бяха служители на ДЕА. Чувал съм го това. Ама разбира се, за това ги пуснаха. Ги пуснаха да избягат, въпреки че разбира се, защото им трябва черноработници. За всеки район. Те не е на международната сцена. Имат всякакви шутове там използват. Но тук за Балканите. Навсякъде ти трябва черноработници. То не е, че Пеевски не е черноработник. Той е пощенска кутия. Нали не мислите, че Пеевски... Кой седи зад него, бе, човек? Мрежата, това са икономическите групи. Той като визия, като поведение, като интелект, като начин на изразяване, той е толкова посредствен, че чак е обидно. Посредствен като нас, в смисъл. Не е дори. Говори с още по-прости изречения, с елементарни прави се средства. Но мрежата означава да разположиш навсякъде свои контролирани хора, които да държат парите и средствата. Кой ги разполага? Кой? Това е, как да го кажа. Имаш ли ги в този списък с 15 човека? Те са първите са 70. Там аз съм го писал, прочетете, хора. Отворете на Росен Еленов, има го внесене в Народното събрание в Министерството, в Министерски съвет. Тогава беше онзи Кирил Петков. Той, където го фана, ще го смачка. Защото беше казал на... ако Спас Русев обаче. Не, той Спас Русев, оставете го, това е някакво сламен човек. Нали? Но беше казал на този Георги Георгиев от Боец миналата седмица, разправяше в едно предаване, че в неговия кабинет, че ударил, казал, какви са тия революционери, вие нищо не направихте на улицата. Леле! Александър Дунчев беше ударил. Александър Дунчев. Да. Един от най-светлите. Точно така. Допетнени, борбени и честни хора. И си тръгна. За това се режат глави. За това. Тия двамата бокуци. Кирил Петков и Асен Василев. Леле, те станаха по-зле от тези Бойко Борисов и Пеевски. Унези са старите байганьовци. Ама тези новите. Аз не знам какви думи да намеря. Аз това ви казвам, ако беше един, да го думна. И ще го отлежа без след пред цяла България, ви казвам. Въобще не ми пука. Ама те са мрежа. Питате ме, кой създаде тази мрежа? Създаде менталитета ни, подпомоган от външни сили, за да може да, нали, трябва ти винаги поставен човек и в микроклимата, и в работата. Винаги гледаш да държиш един такъв, който е слугинаш, който може да топи другите, да прави интригата. Той не е градивен, той няма да ти свърши работа. Но с него можеш да управляваш. И да управляваш в лошата посока. Затова ни докараха до тук. Виж един зрител какво, аз това не го знам като вариант, се предложил толкова. Както се разби китайската мафия преди години с внедряване на хора, които ще умрат. Нищо не ми говори това. Ма какво е? Целият свят е създал историята, правосъдна система. Питахте ме как ще работи съдебната система. Както работи в момента. С Десислава Танасов. Като му извадиш компромат и му кажеш, го задържиш този. Те сега вадат компромат и казват, този не мога го пипаш. Гледайте, аз ви дам пример от моята професионална работа. Прави контрабанда. По 20 милиона чиста печалба на седмица. Това ви го говоря. Има го и в Народното събрание, в секретното деловодство. Има ги и тези 170 страници в Софийски градски съд. За 6 милиарда става въпрос, като напуснах, исках от Борис Велчев да ме разпита. Това съм го казвал. Даже не знам вече да го кажа. По 20 милиона прави на седмица. Нали, Бойко правеше за 30 минути 20 милиона от всяка обществена поръчка. Нали, излезна, носиха чували. Къде е това МВР? Къде е това ДАНС? Някой като каже, не може да по процесуален път нямаме възможност да докажем, да фиксираме престъплението. Това са глупости, хора. Глупости са. Просто всичко е свързано. Всичко е зависимо. Всичко лиже. За някакъв си пост, другия за някакви 100 милиона, третия, защото го е страх, че иска да си изнесе задника за пенсията. Чисто и кротко. Затова ви казвам, както натискаш тук трябва, преди говорих за демокрация, за референдуми, викам, хората ще решават. То не го интересува нищо, къде ще решава. Затова тук трябва, установих, че твърда река. Тук трябва да режеш, да мачкаш, за да нещо се случи. Къде го? Виждаш ли го някой? Дори да им кажа, те ги е страх. Или те ти се подиграват. Ако ми каже, елате утре да ги запалим и да ги смачкаме, няма да дойде никой. Никой няма да дойде. Да, сам ще бъдеш. Както този, как се казваше, във Варна, се самозапали, се изгоря сам човека преди 10 години. То да беше само този, колко хора, нали, с заеми потънаха, от мутрите потънаха и каквото сечи. А пък тези всеки ден, където се притесняват онези 80%, не че са гладни. Нали? Всеки днес това е индустрията, земеделието, всичко индустриално. Блъскат, произвеждат обеми колкото искаш. Но друг е въпрос, че е с бокуци. Но ти не можеш да водиш социален живот, културен живот. Не можеш да се насладиш на общуването с другите члени на обществото. И те не се познават в един блок. В един блок не се познават хората. За какво общество говорим, бе? За какво общество? Затова съм... Тук трябва да има пълна диктатура. Някой да реже е така. Но не можеш, мисля, и това не можеш да го направиш. Защото вече не отчитат. Никой нито приема, нито предава. И затова се чуда, нали, нито протеж да кажеш, нито... Елате да ги запалим, те ще се оплашат, няма да дойдат. Елате състояли да влезем в домете, да го извадим Пеевски, извадим Борисов, извадим главния прокурор. Един да го фанеш, да го извадиш и го влачиш в полицата, никой няма смее после да мръдне. Защото ние сме страхливи. Страхливи сме. Колкото се правим на ербапи. Те затова, нали, силни са, когато са обединени,
Но иначе като отдърпаш им по един, приключват. Нали, това е пирамидална структура. Обяснявал съм я. Там писал съм обща анатомия на българската мафия. Може всеки да прочете още при 5-6 години. Писал съм за Гме Доганич, оперативния менеджер на задкулисието и как се надолу. Няма значение, това всичко отминава. Вече минаваме на тези директните неща. Един го фащаш, вадиш го, влачиш го по улицата и казваш, къде са парите? Тук трябва да има 50 милиарда. Къде са монополите? Ние имаме ли нещо въобще? Нищо нямаме. Има зрител, Дарко е написал, само секунда, ако, не знам защо до сега не си го направил, чакай, че ми се загуби, Дарко. Ако основе партия, цялото ми семейство ще гласува с ДРЦ за. Знаете ли защо? Канете го по-често. Защото партията, винаги съм бягал от това, защото партията привлича първо клиентелистите. Защото той вече идва клиентелиста да търси някаква лична облага в бъдеще. Защото ще ви дам един пример. Онзи ден гледаха в Благоевград кмета. Пита го журналистката. Вие имате 41 общински съветник. Имате 16 партии. Да направите аналогия как вие ги обединихте, а в Столичен общински съвет още не могат да се обединят. И той вика, лесно. Ама не даде отговора. Отговор е парите. А знаете ли защо в Столичен общински съвет още не се обединяват? Просто много е голям апарат. И там, там не е директно. В местната власт малко са общинските бюджети и там директно тези, които са представители в общински съвет, са на местните бизнесмени. В Столичен общински съвет става въпрос за големи хора. Като Кирил Домусчиев с 5 милиарда. Като Румен Гаитански Вълка. Една от 7-те касички на Доган. Нали? Само за Румен Гаитански Вълка хората знаят за какво става въпрос. Дават му 120 милиона от Българската банка за развитие на базата на едно листче, една страничка, в която пише договор с глава Булгарстрой. Този договор го е правил този министър, сега където е на регионалното развитие и благоустройство. Той е бившия главен юрисконсулт на глава Булгарстрой. И е написал, че за 15 години, не помня срока, фирмата, строителната на този Румен Гаитански Вълка, ще доставя материали и ще има приход и затова да му отпуснат 120 милиона и те са му отпуснали 120 милиона. А някой, и аз имам заем жилищен кредит, който плащам вече 17 години, хората имат за по 30 години, има един договор от цял чаршаф и там така си обвързан. Значи жилището ти е ипотекирано, ако доходите ти се не покриват сумата, са длъжници и така нататък. Няма мърдане. А за 120 милиона е такова едно листче. И пише, че за в бъдеще ще получава доходи. Какво повече? Колкото и примери да говорим, сега да говорим за обществените поръчки, то се видя. Хората седат и трябват. Нали говорим за магистрати, нали имаш един списък, ето, носиха го Рашков, Машков, там. Те ще да го разкрива. Да, ще го разкрива. Глупаци мръсни. Долни са. Това е всичко долно. От швейцарските... Кой ще разкрие? Нали, за да станеш бяха, министър в България, значи така трябва да се държат същия парката, т.е. така да си обвързан, да си взел от един, двама, трима, на той си направи услуга. Ама не си направи услуга, както някаква дребничка услуга там в общината да ти придвижи някакъв документ, а си направи услуга за поне 5-10 милиона. Служи всичко, стои в службите. Кой ще го изкара? Ходихме в ДАНС, Албена Митева успя да прескочи оградата, правихме протест. Така. И нали с искането да извади, като дойде този новия на ДАНС, където го назначи президента, Пламен Тонев. Той го изкараха, тази енергийната олигархия го изкараха, за да взимат поръчките от енергетиката, държавните дружества. Защото на изхода винаги фирми имаше квота, в Мариците имаше квота дори за тези синдикалисти, КНСБ и КТ подкрепа за техни фирми да печелят обществени поръчки. Иначе викат, заплатите на хората, да защитаваме труда. Пари, мръсни, убиват всичко. Всичко убиха. И убиха ни като хора, не сме хора.